Кажи. Арева, лъки, лаунче. Лъки, лаунче. Лъко, айде. Айде, Лъко, ела на сянка. Лаунче. Айде. Ела на сянка. Айде, ето. Айде. Айде. Може тук. Може. Айде, Лъки. Лаунче. Айде. Лъки. Лъки. На. Айде, мой. Айде, Лъки. Лъки. Ай. Много. Ела тук. Идвай. Айде. Айде. Идвай. Айде, Лъко, лаунче. Айде, идвай. Айде, айде. Лъки, лаунче. Чакай тук. Може тук. Лъки, лаунче. Е, тук е добре. Ела, моето. Тук е добре, готово. Ела, нека тук да е. Добре. Ела,